Най-новият туристически маршрут тръгва от родопското село Могилица. Той ще ни изведе високо в планината. Потегляме с високопроходими автомобили, тъй като пътят е черен и не става за лека кола. Последната част от маршрута трябва да извървим пеша. Площадката е наречена Върхът, изградена изцяло със средства на община Смолян. Инвестицията е около 45 000 лева, като трябва да знаете, че така е правено всичко с максимални усилия от кметството и от горски, т.е. инвестицията реално трябва да е много по-голяма. Но местните хора от село Могилица дни наред са се трудили доброволно, за да изградят съоръжението. Конструкцията е здрава, а част от пода е стъклен, за да се вижда красотата на планината. В момента се намираме на 1350 метра над морска височина. Денивелацията от площадката до реката е 351 метра. Тук срещу нас се намира кулата Снежанка, Карлък, Перелик. Там в дъното се вижда връх Свобода. А тук селата, това отдолу е село Могилица, Есьовци, Турен, Милково. Отсреща е Варат, Бориково, Черешките, Кошута. Тук на над 1300 метра надморска височина можем да кажем само еха. Местните хора се надяват панорамната площадка да се превърне в любимо място за туристите от цяла България. И те отново да се връщат тук, за да се наслаждават на красотата на Родопите.